За да разгърне пълния потенциал на културата и да защити околната среда, фермерът се нуждае от тор с най-добрата технология за усвоим фосфор, като Ярамила с Пиекстенд. Пиекстенд е молекула, която стимулира развитието на корена и усвояването на хранителните елементи по много ефективен начин. Това прави Ярамила уникален. Класическите фосфорни торове съдържат само ортофосфати, където усвояемостта е висока само в момента на приложение, но се редуцира драстично малко след това. Вследствие на абсорбацията и утаяването, преципитацията, се губи до 40% само след 2 седмици. В резултат на това наличния фосфор е много по-малко, когато растенията имат по-голяма нужда от него. Така усвояемостта е по-ниска спрямо нуждите на културата в развитие. В допълнение, обикновеният фосфор не е защитен от фиксация в почвата. От друга страна, Ярамила съдържа перфектния микс от ортофосфати и Пиекстенд, комбинирайки незабавно усвояване с продължителен и устойчив резерв на фосфор. За разлика от класическия фосфор, Пиекстенд е на разположение в почвения разтвор, осигурявайки фосфор към корените по време на цялата вегетация на културата. Когато растенията се нуждаят от повече фосфор за своето пълноценно развитие, Пиекстенд е наличен. Достъпността на Пиекстенд се ускорява от кореновите отделения, увеличавайки запаса на фосфор подаден с тора, като осигурява неговото усвояване при нужда. Защо всичко това е важно за фермера? Просто. С идеално създадена фосфорна молекула, с различни форми на азота и най-високото качество на калия и другите хранителни елементи, Ярамила оптимизира добива на полето и храненето на растенията по природосъобразен начин.